Здравейте, здравейте, фенове на английския футбол! След кажи речи двуседмична пауза, отново дойде ред и за мачовете от вътрешното първенство в Англия, Висшата лига, най-доброто първенство в Европа, а може би и в света към текущия момент. Здравей на тебе, Оги! Как се чувстваш? Сега се чуваме по едно малко по-различно време, началото на нова работна седмица и може би тепърва набираш ти инерция. Набираме инерция с мачовете постепенно, че много време ги нямаше и вече до края не би трябвало да има прекъсвания. Абсолютно. Единствено ще има отложени матчове, което е в резултат на полуфиналните срещи за турнира за Купата на Англия. Но мисля, че Висшата лига така ще направи нещата, че тези отложени матчове или да се изиграят веднага след полуфиналните срещи, или при невъзможност в рамките на следващите на 2 седмици. Да, така или иначе, очакваме с нетърпение отново започването на кръга и се надяваме да няма чак толкова контузени основни играчи от отборите. Съответно, това да не повлияе и на самите играчи в играта. Който има жокери, оставени сега за последна, така да кажем, третина, дори четвъртина от първенството, може да ги ползва с кеф. Друг е въпросът дали ще оцели с тях. Да, Ти как е? Доволен ли си от 29-я кръг или гола вода? Българска напитка. може да кажем, доста посредствен резултат. Зле като цяло беше. И ще видим. На някои места объркахме пак нещата. Ще видим дали това нещо ще мога да компенсираме до края или вече ще бъде трудна работа, но се надявам все още да мога да прогресирам поне малко в световното класиране. За класацията в мини-лигата, която я играя, долу-горе мисля, че ще завърша. То вече зависи най-вероятно и от жокерите как ще ги използвам, тъй като все още имам доста аз така или иначе. Ако успея правилно да ги използвам, мисля, че ще бъда доста близко до върха или там може да се мисли за нещо повече, но въпросът е нали, да не объркам пак някакви неща. Надяваме се. Общо взето, надяваме се наистина да успееш да ги познаваш нещата и, как да кажем, да се движим, нали, в правилната посока и да не ги объркваме, как да кажем, нашите прогнози, по-скоро да се движим както трябва. Добре, да не губим повече време и да се насочим към това, което се случва в изминалия вече доста отдавна, 29-ти кръг в Англия. Подготвили сме си пак набор от колко? 5 мача, които бяха дори малко повече от 50%. И след това дори сме си подготвили за десерт мача за Купата на Лигата, където общо взето, въпреки че съм облякал червената фанелка, нещата не се случиха така, където аз имах желание, но явно Ливърпул вече настъпват в една идея малко по-труден, тежък период. Започваме с първата среща. Само ми кажи, когато и ти виждаш това, което искам да презентирам като слайдове. Тя е между съставите на Манчестър Сити и състава на Брайтън. Тук за пореден път гражданите показаха, че общо взето, как да кажа, когато тръгнат добре, след това не могат вече да запазят своята инерция както трябва. Вижда се вече, да. И в крайна сметка какво се получи? Това, че нашите приятели от Манчестър Сити водеха на полувремето и през второто полувреме доста изпуснаха парата и като нищо можеше и състава на Брайтън, т.е. състава на чайките, да се тръгне не с една, а с 3 точки. Това може да се види тук и от самите графики.
където какво става? Голове положение 15/11 в полза на гости от Брайтън. Той ще удари окей 3/3, но коефициента очакване попадение е малко над 2 за гостите, т.е. за състава на Брайтън, а за Манчестър Сити 1,77 и може би точно в този двубой се вижда как Мармуш, който е едно от най-новите попълнения на Сити, е човека във форма и може би без неговото присъствие или евентуално ако той се е контузил след прекъсване за националните отбори, гражданите ще берат още много негативи, най-вече в атака. В защита гражданите се представят доста слабо, което си е тяхно перманентно явление цял сезон, но в атака за сега да кажем, що горе са позакърпени нещата. Брайтън като че ли от месец февруари нататък успяха вече да си намерят формата, която да им даде възможност да се борят за местата топ 6 или топ 8. Друг е въпросът, че чайките са доста непостоянен отбор и в крайна сметка може така да се получи, че въпреки добрата форма месеците февруари и март, завършиха да е по-скоро посредствен и чайките да завършат в 10-то място или дори една идея малко по-надолу и отново нищо да не направят през текущия сезон. Ще видим какво ще се случи. Оги, давай към тебе, че аз много бърборих. Може да кажем, че за пореден матч Сити наистина не направиха това, което се очакваше от тях. И най-малкото наистина можеха да го вземат този матч. Дали ще бъде с едно на мъкът рецевика или с някоя дуспа, но нещата не се случиха точно така. Наистина Брайтън показват напоследък най-малкото доста желание, но срещу такива отбори Сити до съвсем скоро нямаше проблеми. И изведнъж нещата наистина тръгнаха рязко надолу и като че ли поне до края на сезона не се вижда как по някакъв начин ще се нормализират. Въпрос е дали наистина ще успеят да влязат в местата, даващи право на участие в Шампионска лига гражданите или ще гледат отблизо този път. Докато Лига на при конференциите Брайтън им стига, че аз съм голям фен на гражданите. стигаем, според мен ще успеят по някакъв начин да се закрепят там, но ще видим. Има още мачове, където могат да грешат така или иначе и да не взимат даже и точки. Но за Брайтън наистина непостоянството не им дава възможност да са съвсем близо и те до отборите, борещи за участие в Шампионската лига. И така или иначе, най-вероятно те ще завършат доста спокойно сезона, но въпросът е за тях наистина дали могат да се преборят за място в евротурнирите, тъй като на фона на сезона, който правят наистина, напълно би било заслужено да попаднат сред евроучастниците в Англия. Въпросът е наистина това непостоянство в крайна сметка, както и Крон отбеляза, да не им изиграе лоша шега и отново да не успеят да влязат, според мен, там, където им е място, поне този сезон. За Сити може би остава само до игране на сезона и въпросът е наистина да успеят да завършат поне пети, за да могат сигурно да си гарантират участие в Шампионската лига и следващия сезон. Добре, преминаваме към следващата среща, която е противопоставянето между съставите на Евертън и Уест Хем. Тук продължава серията на Евертън, 9 поредни мача без загуба. В същото време в тези 9 мача те са отбелязали поне едно попадение, което означава, че под ръководство на своя нов треньор Дейвид Мойс, Евертън значително повишиха нивото на своята игра, докато техните преследвачи, т.е. последните три отбора, се представят достатъчно зле и в момента, доколкото знам, разликата между
18-я и 17-я, т.е. този, който е последния изпадащ и последния, който се спасява, е някъде в рамките на повече от или около 10 точки. Остават само 8 кръга до края и трябва да стане някакво голямо чудо или примерно Английската футболна федерация да прецени да накаже някой от тези отбори от спасяващи се, така че последните три отбора да имат някакъв шанс и евентуално и там да има някаква борба в посока, нали, Оцеляване. оцеляване. Състава на Уест Хем, това е отбор на приливи и отливи, в тази среща показа, как да кажем, по-голяма ефективност в атака, но какво от това? За поредна среща отбора на Уест Хем не успя да спечели трите точки, беше много близко до тях, но може би тук нещата са, как да кажем, случай, който трябва да се изгражда с течение на времето. Греъм Потър е наследил някои играчи, някакъв стил на игра, който на него не му харесва. Опитва се да го променя, но толкова рязко и бързо едва ли ще се случат нещата. Уест Хем евентуално ще се постарае да завърши спокойно сезона, да натрупа някаква инерция и вече от другия сезон да има и някакви по-големи амбиции. Да, Евертън наистина закрепиха положението. Така или иначе, и надали ще стигне от там, че да се борят както предходния сезон до последно за своето оцеляване. Показват доста интересни неща. Той срещу силни съперници го има това нещо. Успяват да вземат точки от тях, което е доста важно за такъв отбор, който се бори за своето оцеляване. Вижда се, че има потенциал в този отбор и въпрос е наистина следващия сезон да се доразвие и да успеят да вземат място, което им се полага в таблицата. Според мен да успеят да се извоюват и позиция в евротурнирите. Най-малкото вземето на клуба би му прилягало. И привържениците ще се насладят на доста по-добри времена. Мисля, че още следващия сезон това нещо може да се затвърди като позиции. За Уест Хем, да, може да кажем, че те са също доста непостоянни и Потър така или иначе ще гради първа своите виждания в отбора и следващия сезон е вероятно да го видим в доста по-различна светлина вече. Така че чуковите също могат да изживеят и най-вероятно ще изживеят своите силни моменти, но това ще се случи следващите, с началото, може би, на следващата кампания. Аз да споделя Важното нещо за чуковете, само че и те май не са много добре финансово, което означава, че определени играчи, така да кажем, по-високо стоеностни, е необходимо да бъдат продадени, за да се осигури ресурс за някакви нови свежи попълнения. И сигурно ще се направят сметката най-вероятно. Въпрос е наистина основните им единици да останат, тези на които се крепи отбора. Един Боян, който виждаме отново от статистиките, че доста, може да кажем, с доста голям принос за своя отбор в този матч. В случая също е важна част от отбора. И има още някои други играчи, които в защита може да посочим. Някои, те там като цяло нещата се промениха доста. Но така или иначе, нещата, които ще се случват, за мен най-вероятно ще се случат следващия сезон. Въпрос е Потър да остане начело. Мисля, че са го взели с дългосрочна перспектива, така че мисля, че той може да наложи своите виждания в отбора и там също феновете да се насладят на доста
добри моменти за своя клуб, то защо не и да стигнат до евроучастие. Добре. Следващата среща, която сме си подготвили в нашата презентация е противопоставянето между съставите на Борнемут и Брентфорд. Тук е един състав, който в лицето на Борнемут, който се опитва да завърши в топ 4 или в топ 6, доста започна да изпуска парата в последните 3-4 срещи. На другия полюс може би е Брентфорд, който от началото на календарната 2025 година редуват поредица силни мачове като гости и твърде слаби мачове като домакини и може би непостоянството на двата отбора ще ги лиши, как да кажем, от нещо, за което те са мечтали, а именно участие в евротурнирите. Борнемут трябва наистина да направи някакъв много голям спад, за да не може да се класира в топ 7 или в топ 8. Но пък Брентфорд от своя страна само с силни мачове като гости, трудна работа да успее да влезе именно в тези първите 7-8 места. Първото по време беше на страната на Борнемут, които и поведоха, но пък тук от графиките може да видим, че ефективността на Брентфорд при коефициент за очакване голове 0,8 от две отбелязани попадения означава, че са се справили доста добре, да не кажем дори перфектно в нападение. За Борнемут може би остава, как да кажем, сега след мачовете за националните отбори, евентуално да вкарат в игра и определени други играчи, които не са взимали толкова много участие, да им се увеличи ширината в състава и така те да бъдат по-бойкоспособни и по-вариативни в зависимост от това какво се случва в даден двубой, за да могат да измъкнат една или три точки и съответно да са близко до топ 6, да не кажем дори до топ 4. Да, наистина напоследък Борнемут започнаха доста точки да губят и това най-вероятно в края на сезона ще окаже своето влияние върху класирането на отбора. Доста силно представяне до тук, но от един момент нататък, като че ли нещата при тях си останаха такива, каквито бяха и едва ли не играчите спряха и голове да бележат и положения да създават. Не, че в този двубой нямаше положение пред Борнемут, но така или иначе Брентфорд успяха да реализират своите положения, докато Борнемут не се справиха с тази задача. И така или иначе нова загуба. Тук даже не успяха да спечелят никаква точка от този двубой, което особено на свой терен не е никак добре. То от отбор, който не се представя чак толкова постоянно, но напоследък наистина започна да взема мачове като гост, което е доста странно за отбора на Брентфорд, докато обратното те губят точки на свой терен, което е парадоксално, но така или иначе от Брентфорд не се очаква кой знае какво, те така или иначе ще доиграят сезона и а, ако могат да се закачат евентуално за евротурнирите, ще бъде огромен успех за тях, но също със своето непостоянство надали ще се стигне до там. Важното е, за този клуб е, че е далеч от борбата за изпадане и те спокойно ще могат да доиграят сезона, докато за Борнемут ще бъде утеха участие в някакъв евротурнир. Доскоро борбата за участие в Шампионската лига, като че ли малко по-малко вече се използва. И не, че няма да бъде добре наистина едно евроучастие за отбора на черешките, но къде биха били по-добри нещата, ако наистина успеят да влязат в Шампионска лига. Там ще имате много по-големи постъпления. Всяка една своя изиграна среща. Ще видим какво ще се случи в оставащите 9 кръга от Англия. Добре, следващата среща, която сме си подготвили, която този път от другите колеги ми казаха да посоча, е противопоставянето между съставите на Фулъм и Тотнам. Тотнам тук, как да кажем, може би играха що горе добре до около първите 50-60 минути,
Оттам нататък дали двубоя, който изиграха срещу Азия Алкмарк и успяха да продължат напред в Лига Европа или по-скоро такова ме представят през целия сезон, но последните 30 минути може би Фулъм бяха тотални господари. Те бяха по-активния отбор през целия двубой, създадоха, да кажем, достатъчно положение. Тук може да се види 13 срещу 12 положения за гол в полза на домакините от Фулъм. И в крайна сметка логичното се случи след 65-та минута. Първо попадение на резервата Мунис и след това вече и гол в добавеното време или около 90-та минута на Сесеньон. Решиха всичко в полза на Фулъм. Тотнъм като че ли спокойно ще доизиграе този шампионат в Англия. Много зле, да не кажем дори твърде слабо представяне от тях. Постекоглу най-вероятно ще си запази своята треньорска роля, но какво от това? Към текущия момент положението е, че Тотнъм ще завършат 12, 13, 10 без никакво възможно участие в предстоящите евротурнири следващия сезон и единствено техните усилия ще са насочени към Лига Европа, но там мачовете са само два, трябва да играеш на високо ниво и в двата мача и ако изпуснеш нещо в матч номер 1, в матч номер 2 трудно ще наваксаш. И обратно. Така че може би това е един от провалените сезони за Тотнъм. Оги, към тебе. Фулъм ще се завършат спокойно в средата на класирането и това е. Давай, Оги, ти си. Да, най-вероятно Фулъм ще завършат спокойно. Въпросът е, че за Тотнъм сезона е изгубен така или иначе. Евротурнирите, да, надали ще стигнат доста по-далеч от това, което сториха до тук. Може би това са им възможности към момента, но Фулъм може да кажем, че за пореден мач направиха доста силен двубой на свой терен. Успяха да надиграят, може да кажем, посредствен противник през сезон като цяло, но все пак заради името това е доста голяма победа за тях. Още повече лондонско дерби, поне така се води на хартия. И за отбора на Тотнъм най-вероятно остава да доиграят сезона, тъй като към момента, да, наистина, като че ли спекулациите за неговото уволнение поне за момента затихнаха, но там нищо не е сигурно. Може с края на сезона наистина да се търси друг треньор, но най-вероятно да ще завърши сезона, докато Фулъм да спокойно ще приключат сезона. Надали ще се стигне до някаква борба за евроучастие. И през Лига Европа отива да играе Чемпионската лига. Опа! Кой е Тотнъм? Да. Печелят Лига Европа и са Шампионската лига. Много трудна работа. И аз така си Добре, дай мисля. да видим и другия матч. Добре, ти си го подготвил, с най-голямо удоволствие ще го видим. Лондонското дерби между Арсенал и Челси. Тук си мисля, че и двата отбора показаха доста слаб футбол, особено като видим възможности за, то не е възможности, ми коефициент за очакване гол е 0,8 за Арсенал срещу 0,33 за Челси. Първата част със сигурност беше под диктовката на футболистите от Арсенал, домакините, които направиха достатъчно, а и Челси им помогнаха със своите грешки най-вече в защита. През втората част състава на Челси се опита нещо да направи, но какво се случи, кажи речи. Нищо, без Кол Палмър се вижда, че Челси може би са още по-безидейни в атака, а за Арсенал може би остава от техата, че те, кажи речи, почти са си гарантирали второто или третото място. За тях няма много голяма разлика, дали ще свършат втори или трети. И да преследват Ливърпул малко трудно, но да кажем да държат едно стабилно ниво в края на сезона в Англия би било успех за тях. Челси ще се борят за топ 4, но трябва доста да се повишат нивото на своето представяне в Англия и да не разчитат само на Кол Палмър или на още един-двама човека да играят като отбор. Да, пореден слаб мач за Челси, мога да обобщя си. Наистина там нещата не изглеждат никак добре. Въпросът е как ще бъде завършен така или иначе този сезон. Докато при Арсенал там те лъкотушат последните матчи. Въпросът е, че успяха да измъкнат най-важното от тях този двубой. И така или
иначе мисля, че няма да имат проблеми да завършат в зоната, даваща право на участие в Шампионската лига. И последното, където сме си го подготвили, този път аз го подготвих това, дали от мазохистична гледна точка, дали за да отдадем нужното на Нюкасъл, но все пак със сигурност те бяха отбора, който в финала за купата на лигата, изигран на 16 март, мисля, че беше, неделя, показаха повече желание, повече амбиция, бяха ръководния отбор през първите 60-65 минути и чак в последната третина на срещата отбора на Ливърпул се сети, че може да играе, може да направи нещо, но с игра само 30 минути в финален двубой няма какво да очаква състава на Ливърпул. Адмирации за състава на Нюкасъл, които след около 70 годишна пауза спечелиха нещо на вътрешната сцена, макар и купата на лигата, турнир, който не се взема много под внимание от големите отбори. За Ливърпул, може би това им е най-слабата седмица, от когато дойде Слот начало на техния тим. Отпадане от Шампионската лига, загуба на един от турнирите и им остава само да довършат без много напрежение и в стабилна форма английското първенство. Да, наистина много силен мач за отбора на Джорджията. Най-накрая успяха да стигнат до титла след толкова години чакане. Заслужена може да кажем, докато за Ливърпул, както и Крум отбеляза, остава да приключат сезона в Англия и да се запазят първото място в шампионата. Аз тук само да попитам един въпрос. Според тебе, Нюкасъл ли бяха наистина силния отбор или Ливърпул решиха, че може би ще го карат по-лекичко първите 50-60 минути и с игра в последните 30 минути нещо ще им се случи? Аз не мисля, че Ливърпул са подценили чак до толкова до боя, но по-скоро мотивацията беше като че ли доста по-голяма при отбора на Нюкасъл. Ливърпул започнаха, може би, да, малко по-неглижирано в боя и по-скоро рано допуснати голове объркаха нещата и оттам нататък вече беше доста трудно и да се вдигнат след, Два гола паси. може да кажем, нелепи грешки на моменти. Това е положението. Честито на Нюкасъл и аз си мисля, че този трофей рязко ще им повиши нивото и вътрешното първенство и Нюкасъл може да станат основен претендент за местата в топ 4 или в топ 5. Надяваме се, че с всичко това сме били наистина полезни на нашите фенове и зрителите, които ни гледат в нашия YouTube канал. Чао и ще се видим след малко с нашите прогнози за предстоящия 30 кръг в средата на първата седмица от месец април. Да, до скоро.